В това видео ще ви запознаем с това, що е дискриминация и престъпление от омраза. Ще обясним видовите дискриминация и престъпление от омраза, как да сигнализираме за тях, както и как да се защитим, ако станем жертва на такива деяния. Дискриминацията е особено болезнена тема, защото винаги се възприема лично от жертвата, засяга достоинството на пострадалите и руши усещането за равноправие и справедливост в обществото на лице и дискриминация. Ако някой се отнася несправедливо или различно към вас, заради ваши отличителни белези, като пол, раса, народност, етническа принадлежност, гражданство, происход, религия, вяра, образование, убеждение, сексуална ориентация, семейно положение, имуществено състояние или на всякакви други признаци, установени с закон или в международни договори, по които Р. България е страна. Дискриминацията може да е пряка, и непряка. Пряката дискриминация на лице, ако ви третират по-неблагоприятно в сравнение с друго лице при сходни обстоятелства, заради някои от признаците, които изброихме по-горе. Ако ви откажат да ви наемат на работа, защото сте жена, или ви заплащат по-ниска заплата от всички останали при равни други условия, заради вашия происход, например, са примери за пряка дискриминация. Отказа да ви обслужат в обществено заведение – или в държавна или в общинска администрация, заради това, че сте украинец, руснак или, например, сириец, също са примери на пряка дискриминация. Непряка дискриминация е в тези случаи, в които привидно неутрални разпоредби, правила и критерии или практика ви поставя в по-малко благоприятно положение или в особено неблагоприятно положение заради признаците, които вече изборих. Случаи на непряка дискриминация са, например, клаузите в Закона за семейните помощи за деца, които не предвиждат предоставяне на помощ за деца на лица с хуманитарен, бежански статут или временна закрила, което води до системни откази на социалните институции да предоставят такива помощи на деца-бежанци. Как да се защитим от дискриминация? Има различни начини да се защитим от дискриминация. Например, Можете да подадете жалба към Комисията за защита от дискриминация. Процедурата е безплатна. Жалбата трябва да е написана на български язик или поне да е преведена на български язик с подробна информация за вас, имена, личен номер, ЕГН, телефон за връзка, детално описание на обстоятелствата, кое как се е случило и защо считате, че е налице дискриминация както и е добре да е придружена с доказателства, ако имате такива. Жалбата трябва да се подаде не по-късно от 3 години от извършването на деянието. Комисията за защита от дискриминация може да установи извършеното нарушение, да наложи санкции на нарушителя, да дава задължителни указания на администрацията, както и да принуди нарушителя да спре да извършва нарушението. За да подадете жалба към комисията, не трябва да имате подадени жалби другаде за същото нещо. Освен жалба към комисията, альтернативно може да подадете искова молба и до районния съд, който може да установи нарушението, да нареди дискриминационната а, практика да бъде прекратена. Освен това, за разлика от, за разлика от комисията, съдът може да ви присъди и парично обещетени за вредити, които са ви причинени от дискриминацията. Исковата молба може да се подаде не по-късно от 5 години от извършването на деянието. Съветваме ви да потърсите помощ от адвокат, който да ви помогне както при написването на жалбата, така и при воденето на съдемният процес. На последно място имате право да подадете жалба и до българския омбудсман. Ако дискриминацията е от страна на държавни или общински органи или техните администрации, както и ако от страна, да кажем, на съдебната система. Срокът за подаване на жалбата е две години от извършването на нарушението. Престъпление от омраза. Престъплението от омраза е престъпление извършено срещу някого заради неговият етнически происход, националност, раса, религия, сексуална ориентация или политически убеждения. То може да бъде, например, под формата на физическо насилие или увреждане на имущество. Престъплението от омраза е криминално деяние в България и неговите извършители се получават по-строги наказания от тези, които извършват обикновени престъпления. Наказанието включва лишаване от свобода, глоба и публично разгласяване на престъплението използването на медиите за разпространяване или провокиране на дискриминация, насилие или омраза, основание на раса, националност, етнически происход или сексуална ориентация също е престъпление. Можете да сигнализирате полицията чрез обаждане на 112 или отиване до най-близкото полицейско управление, както и директно подаване на жалба до най-близката прокуратура. Сигнал за престъпление от омраза се подава в устна или в писмена форма, която трябва да бъде подписана. Сигнала не трябва да е анонимен. Много е важно да се опише случилото се възможно най-подробно. Ако има достатъчно данни, че сте станали жертва на престъпление от омраза, прокурора ще образува доседебно производство. Разследването може да продължи между 2 и 6 месеца. Добре е да ползвате правна помощ от квалифициран адвокат.